Вторият човек е тази част от нас, която ни показва нашите погрешки, която ни показва нещата, които трябва да обработим вътре в нас. То е нашето огледало. Затова е редно, когато намерим някаква грешка в човека до нас, то това е нашата погрешка, която трябва да изправим, но ние трябва да я изправим заедно, защото двете сме една половинка на едно цяло, Божие цяло. И колкото повече ние растем и живеем с тази мисъл, толкова повече ние ще се сплотяваме, толкова повече ние ще израстваме в духа и толкова повече ние ще уважаваме от срещната страна. Уважението в двойките е на база точно това разбиране. Да се изправяме един други го, а не да се критикуваме. Защото в повечето случаи, когато ние погледнем в погрешката на другия, то тогава ние започваме да се критикуваме. Голяма част от скандалите са точно за това, защото ние не сме научени да се изправяме. Ние не сме научени да си подаваме ръка. Ние не сме научени, че човека до нас, нашата половинка, е нашето огледало.